Фитнес мафия! Ако сте красиво момиче, ще бъдете ухажвани от играчите в Фитнес Мания Митю Крика, Люболежанката и Моя милост. Ако наистина сте много красива, ще бъдете ухажвани от нашата нова героиня Папи. Шефката на лесбийките в България може да ви вържи по този начин някой ден и да си поиграе с вас. Ако искате обаче да ви имате добра форма на тялото, то може да се обадите и да тренирате в нейния клас по аеробика. Тя е професионалистка, владее всички техники в аеробиката и днес ще ни запознае с някой от тях. Вижте нейното ексклузивно интервю и следващия път ще разберете още неща от нея. До мен стои най-популярната аеробик инструкторка, сертифицирана от всички международни федерации по аеробика, тайбо и така нататък. Колко стила владееш в аеробните натоварвания? Здравей, Кире. Те стиловете са много и това е хубавото в аеробиката, че напоследък така тенденцията да се появяват все повече и все по-нови стилове. Идеята е всеки да си намери това, което най-добре го устройва, според темпераментна, според нивото му на тренираност и според това какво е здравословното му състояние. Окей, колко са горе-долу в момента? Аз да ти кажа честно, знам нормалната аеробика, степ аеробиката, тайбото, има едно боди памп, това го гледах в Италия, много готино, така ми хареса. Значи първо аеробиката си стана така като нарицателно отдавна за всичките стилове. Самата тя се разделя на високоинтензивна и нискоинтензивна. Степ аеробиката, която много се разви и е много популярна както у нас, така и в чужбина. Но по принцип е един от добрите стилове, най-вече защото се работи за цялото тяло, има ръце, корема много активно участва и седалище и бедра, едни от проблемните зони при жените, знаеш. Другия така популярен от години стил е Body Pump. Това се работи с едни бодибарове, с сменящи се тежести. Програмите са готови, има специална хореография разработена към тях, има специална музика към тези програми и там нямаме право да излизаме от хореографията, т.е. всичко е едно към едно. Други популярни стилове са така наречените Martial Arts, които навлезнаха много в аеробиката. Така познатия в България тайбой, това е благодарение на касетките, които се появиха тук на Били Бланкс, макар че на Запад той далеч не е най-популярният. Бокс аеробиката, която тук никъде не се води, смисъл, ако напишеш някъде бокс аеробика, хората няма да смеят да стъпат вътре, защото си мислят, че ще ги бием. Кикбокс аеробиката, тук разликата е в темпото и в движенията. И йогата също спада към тях. Напоследък много навлезе като релаксиращ стил. Пилатес също е много популярен. В него се използват много уреди, които в България, за съжаление, ги няма. Понеже ви отъкчих. Кажи. Добре, корборд, който в България изобщо не съществува. Това е последното нещо, което разработи Reebok. Това е една кръгла така платформа, която има въртеливо движение и се накланя напред и назад на 3 степени. Бордър им казват, точно защото наподобява на скейтбордерите. Горе-долу и движенията са подобни. Хубавото е защото се концентрира на така наречените кор мускули и мускулите между шията и таза. И други имаме, да не отъкчаваме хората. Ти владееш и всичките или по-голямата част от тях? Колко процента от тях си наясно? Аз владея всичките и аз съм член на Reebok Fitness Connection Team, нещо за което тук не се чували, предполагам. В този тим има представители във всяка страна, които са представители на Reebok за всяка страна и тяхната цел е да ни събират на определени етапи от време и да ни обучават на всички нови неща и промени, които се случват във фитнеса. Само да допълня, защото има още 2-3 така по-важни стила. Един е аквааеробиката, която поради пак разбираеми причини не е много развита. Трудно е, защото трябва басейни за нея отделно. Трябва си, да, малко фитнеси имат басейни, макар че това е нещо много нормално отново на Запад, а басейните пък вече си гледат други интереси. Другото е фитбол, много любим стил. Това е една... Чакай малко. Диди Миди! Спри, бе! Режисьора, дай този телефон. Защо си изключиш телефона? Ако не си ти да ми финансираш, вече няма. Айде! Това е моят, аз съм лилавия гей. Да, бе. Тихо сега. Чакай. 1, 2, 3, тишина. Продължаваме. Другия е фитбола, работи се с едни такива големи топки, които са с различна големина. Топки големи, да. Аз ги знам, имаме една такава топка. Другото веднъж заведох една приятелка и беше голям купон, защото това и беше първото отиване на фитнес, беше на 33.
и след неколкократно такова подскачане, то се подскача. Върху топката знам. Върху топката и в един момент седна и каза, не мога повече. И аз си казах, арабе, толкова любимо, нали, занимание. Тя ми каза, там има кой да държи с делевера. Тук е по-трудно. Та всъщност това беше в кръга на шегата. Много полезен стил за пак отново с хора с гръбначни изкривявания. Страхотно корем има, страхотни упражнения се правят за корема. Прави, да, може да се правят и бавни неща, изобщо много вариации има и там. Добре, кажи ми нещо за боди пампа, защото той ми направи сериозно впечатление, като бях на Римини на изложение преди 3 години. Имаше доста здрави мускулисти момчета, които помпаха, пък мене по принцип аеробните натоварвания така ми се струва, че са вредни за мускулатурата, в смисъл, че разпадат лесно мускулатурата и катаболизираш, ако много дълго време тренираш такъв тип натоварване, но боди пампа изглежда помпа мускулите и върши работа. Боди пампа наистина е много ефикасен и най-вече за хората, които наистина им е адски скучно в фитнес залата. Съгласи се, че има такива, които просто не издържат точно поради скуката и предпочитат да го правят същото, само че в аеробик залата, където има инструктор, който непрекъснато да ги стимулира, да им дава стимул, където им показва така малко по-раздвижено нещата, няма такива по-чести почивки, работи се за главните мускулни групи и идеята е по-бързи резултати. Аз ще специализирам в боди памп, защото вече остарявам и мисля, че трябва да тренирам с леки тежести и ще ви преподавам уроци по-нататък. По твое давление. Много ще се разсейваш там по жените. Това е целта.